Около мен посланици, министри, топ мениджъри, бизнес лидери, кмета на София. Когато получих покана за гала вечеря в британската резиденция, си помислих, това не е просто събитие. Това е знак, че някой е забелязал работата ми. Бях сред избраните гости на 10 годишнината на Британско-българската търговска камара. Елегантност, жива музика и една силна кауза в подкрепа на заедно в час. Не бях там случайно. Бях там, защото в това, което правя, има стойност. И защото дойде време хора като нас, трудолюбиви, отдадени и автентични, да бъдат покаяни на масата. Ако някога си се чудил дали усилията ти се виждат, това видео е твоят отговор. А ако желаеш да спечелиш мечтаната работа, от Имаш HR ще ти помогнем. Запиши се на линка за безплатен 5-минутен разговор с нас.